Този аниме сезон не става за нищо. Това е траша на трашовете. Аз съм Аниме Краско и днес ще ви кажа какво да гледате и какво да не си губите времето да гледате, защото не става за нищо, защото е пълен болмак. Романс. Нещо, което върви и от миналия сезон. Това е Blue Box. Това е Masterpiece. Разказва се за Тайки Инумата, който учи в спортно училище и се занимава с бадминтон и се влюбва в Ейса на баскетболния отбор, която му е сенпай и има много як романс. Уникално е. Комуникацията е реална, не е някаква кринч. Можеш да релейтнеш с героите. Анимирано е прекрасно. Няма ечи сцени, всичко е романтично, красиво, готино и те кара да се чувстваш топличко отвътре. Второто, което ви препоръчвам за романс е Медака Куруила is Impervious to My Charms. Това е едно момиче, което още с раждането си е смятано за супер красиво и цял живот е супер красиво и всичко я боготворят. Изведнъж среща момче, което не я боготвори, което не припада когато я види и тя се влюбва в него и иска да направи абсолютно всичко възможно, за да той да се влюби в нея. Забавно е и на мен лично много ми харесва. Другото е Can You Keep a Secret? И сега започва траша. Okitsura fell in love with an Okinawan girl, but I just wish I know what she is saying. Някакъв пич се мести в Окинава, в друго даскало, влюбва се в момиче, това момиче има диалект, който той не разбира. До Германия всичко ядени, мадени, 200 евро дават на дете. Как ще ходят? Тук няма за какво да стоим. И общо взето цялото аниме се върти върху това. Пича не я разбира, става на някаква смешка, защото той не я разбира и той се влюбва още повече в нея. Пълна глупост. Generic as fuck. Ето други ечи анимета и това са I'm getting married to a girl I hate in my class. Няма какво да кажа. Пича се жени за момиче, което мрази в даскалото си. Пълна глупост, не го гледайте. I am living with an otaku need kunoichi. Главният ни герой бива поставен в опасна ситуация и бива спасен от една секси мацка, която всъщност е нинджа. Така те сключват договор, защото тя всъщност, когато не е нинджа, е скрито отако, което си стои вкъщи и не може да прави нищо друго и той взима нашия главен герой да й бъде домакин. Точка. Има цици и някакви други глупости. Нищо повече, скучно е, глупаво е, тъпо е. Ето, най-доброто аниме за този сезон, което е ечи, което е супер глупаво, но се пукаш да се смееш. 100 приятелки, които много ме обичат. Да, втори сезон излезе и го чаках с нетърпение. Глупаво е, тъпо е, но е от онези бокуци като чипсовете, разбираш ли? Нямаш полза от това да го ядеш, но винаги искаш още. Винаги искаш още. Драма, която препоръчвам на абсолютно всеки един човек да гледа е Orb. About the Movements of the Earth. Уникално е. Различни герои, които с времето стигат до едни и същи изводи и те са, че Земята е кръгла и че тя всъщност се върти около Слънцето, а не Слънцето да се върти около нея. Уникално е, гледайте го. Продължаваме напред с най-гадният жанр, а именно исекая. Първо започваме с I may be a guild receptionist, but I will solo any boss to clock out on time. Рецепционистка, всъщност е някаква супер OP, има шегички за офис, не обича да бъде на работа и ходи да убива най-силните чудовища. Супер тъпо. The Red Ranger becomes an adventurer in another world. Буквално това не знам как не е плагиатство, човек. Червеният рейнджър се бие срещу някакъв злодей, убива го, но за да го убие се жертва и се озовава в друг свят, където пак става червения рейнджър, прави си парти, среща се с някаква магиосничка и започва да бият лошите пак. Пълна глупост, не го гледайте. От тук насетне има само траш. Само траш. The Daily Life of a Middle-Aged Online Shopper in Another World. Пича умира, реинкарнейтва се и започва да прави онлайн шопинг в друг свят. Пълна глупост. Even given the worthless appraiser class, I am actually the strongest. Поредното исекай аниме, в което някакъв супер слаб тип бива предаван, случва му се нещо, което го прави супер силен и той отива да си отмъщава и да ги перка всичките и прави харем. Точка. I am a noble on the brink of ruin, so I might as well try mastering magic. Това е най-траш нещо, което съм гледал. Анимацията е все едно съм я правил аз. Един пич се ражда се като последният син на аристократично семейство и понеже на никой не му пука с него, той си казва, хей, ще науча магия. Всъщност се оказва, че има талант за нея и прави чудеса. Богус Skill Fruit Master.
About that time I became able to eat unlimited numbers of skill fruits. That kills you. Не мога повече. Защо? Кой ги измисля тия имена, бе, човек? Това е толкова тъпо! Това е толкова тъпо! Главният ни герой иска да стане приключенец, но не може, защото приключенец се става, когато изядеш плод, който ти дава скил, който да бъде приключенски, но на него му се пада някакъв фермерски скил. Този фермерски скил всъщност се оказва супер брокен и така той може да яде колкото си иска плодове и да взима колкото си иска скилове и да стане най-големия приключенец. И сега аниме, което аз гледам от целия този траш е Possibly the Greatest Alchemist of All Time. Един пич бива призован да бъде в Исекай по погрешка, затова богинята на самият друг свят го връща назад във времето с 2 години, дава му супер щупените скилове и му казва: живей си тук живота, брат. Супер чил аниме, без да те натоварва, събира си там харема, готин е самият мейн характер, въпреки че е дженерика с шит, но е супер спокойно, аз си го гледам и си се кефа как пича си прави полшанки, разбирате ли? Нищо повече не ми трябва. Следващото. Вече ми писна. Писна ми. Headhunted to another world, from salaryman to big four. Нормален пич, който е бизнесмен и прави някакви работи в японски бизнеси, е супер недооценен, но въпреки това е супер добър в работата си и затова бива призован от кралят на демоните да работи за него, за да му върши дипломатическата работа. Супер тъпо. Но пък е по-добро от тези, които ви казах до сега, така че повечето. Но пак е супер тъпо. Не го гледайте. I left my A-rank party to help my former students reach the dungeon depths. Това е абсолютно същото, каквото е заглавието. Пич, който е супер силен, отива и си левка партито, за да бъде с парти, което е на учениците си. Нищо повече. Slice of Life анимета, които трябва да гледате. Зеншо. Зеншо е за Нацуко Хиросе, която след като завършва гимназия, започва кариерата си на аниматор. Талантлива е. За кратко време дебютира като режисьор, първото й аниме се превръща в огромен хит и тя спечелва титлата като прозряващ гениален режисьор. Така, тя избира следващия си проект, който е романтична комедия, но понеже тя не разбира нищо от романтика и от комедия, защото е скучна и защото винаги е била сама и никога не е била във връзка и не е била влюбена, трудно създава сториборда за като цяло мангата и анимето и оттам нататък нещата се завързват. Това е. Бехенеко. The Elf Girl's Cat is secretly an S-ranked monster. След като загива в борбата срещу силите на злото, един рицар е шокиран да открие, че вместо да се прероди като герой на човечеството, започва новия си живот като Бехемот. Едно от най-мощните чудовища в света. Единственият проблем е, че бебето Бехемот прилича ужасно много на домашна котка. Така, заради сладката си външност, когато се бие срещу други чудовища, той бива ранен. И го намира една елфка с големи цици и казва: ти ще си моя домашен любимец и ще ходим на приключения заедно. Най-големият траш, който може да гледат. Но ако искате да гледате нецензурирани аниме цици, то това е за вас. Сега отиваме на най-голямото ми разочарование този сезон, а именно екшъна. Нещо, за което съм супер много разочарован този сезон, е Юбел Блад. Юбел Блад е история на отмъщение. Един пич го убиват, той се преражда и иска да отмъсти на 7-те героя, които са го убили. Мангата е жестока. Анимацията е отвратителна. Имам чувство, че липсват фреймове на някои места и като цяло не струва. Препоръчвам ви да не го гледате, защото самото аниме дори не започва от там, където започва мангата и е супер объркано. Следващото, което е много яко по мангата Sakamoto Days, а именно анимето Sakamoto Days. Ако не знаете каква е мангата, разказва се за най-добрият и най-силният наемен убиец, който се влюбва, зарязва това да убива хората, надебелява и сега изглежда като средностатистическият чичко на средна възраст, като си е отворил супермаркет, но супер много хора разбират къде е и искат да го убият, а той е някакъв супер силен, много е яко, има прекрасна анимация, много добра комедия, готин сюжет, отидете да го гледате. Най-якото аниме този сезон, както и миналия, Shangri-La Frontier сезон 2. Ако не сте гледали сезон 1, ви препоръчвам да ходите да гледате Shangri-La Frontier. Това е един от най-яките екшън, фентази, мисля, че може да се каже, че е исекай анимета, излизали в близките 2 години. Разказва се за Сънрако, който е изявен геймър на траш игри. Той обича да играе игри, които са траш, които не стават за нищо и да ги превърта и да им намира бъговете и с бъговете пак да ги бие. Така той се запитва: добре, ако аз с моите скилове, които съм придобил от
траш игрите, вляза в игра, която е божествена, какво ще се случва и влиза в играта на име Шангрила, където си избира герои, развива си героя, в играта има огромна история, просто е уникално. Анимацията е на друго ниво, в първия сезон изглежда феноменално, във втори сезон изглежда още по-феноменално, последните 2 епизода, които излезнаха, бяха невероятни, като имаха анимация, която One Piece има. Така че Shangri-La Frontier е на нивото на One Piece. Уникално е, препоръчвам ви го наистина. Не знам дали има някой от вас, който не знае за соло левелинг. Ами който не знае, веднага да отива да го гледа, защото сезон 2 излезе и е Просто е прекрасно. Просто е прекрасно. Всичко, което можеш да искаш от такова аниме. Излезнал е новият сезон на Blue Exorcist, който иска да ходи да го гледа. Аз не съм го гледал. Мен лично не ме кефи. Това е. Също сезон 2 на Ишура. Ишура, който не знае, е фентази аниме с много готин екшън, където Демон Лорда е умрял, но не се знае кой го е убил и се прави едно огромно състезание, където събират всички най-силни бойци от света, за да тези бойци да се бият. Има много добра анимация, въпреки че има CGI, но този CGI е добър CGI. Много е яко, аз лично го гледам, има много кръв, има много чудовища, има много яки герои, отивайте и го гледайте. И естествено излезна, не знам вече кой сезон на Доктор Стоун, Science Future, където те вече отиват в Америка. Сега ще видим какво ще става, те трябва да строят космически кораб, да, не знам, но това е общо взето. Това са аниметата, които не трябва и трябва да гледате. Аз бях Аниме Краско. Кажете ми вие какво ще гледате в коментарите, абонирайте се и наистина, кажете ми, ще гледате ли някой от тези анимета?